в Slack. Кой къде и как мачка шита в Excel. Какво е това, МНЛ? Хайде накажи ме, с пица излъжи ме. Секси изненади, брандирани награди. Гледай календара, после пак за бара. Нищо не разбрахме, малко се оляхме. Дай ми таз в джира да ти пръсна панаира. Искаш ли солюцион? Ево революцион. Сладката се пръска, някой слад ми съска. Джирата ми крашна, работата страшна. Секси художничка, рисува ми лимони. Офис координатора търси тон колони. Нови играчки, но не и за QA-те. Идвам само да ви пръсна полилейте. Хайде накажи ме, с пица излъжи ме. Секси изненади, брандирани награди. Гледай календара, после пак за бара. Нищо не разбрахме, пак се наиграхме. Дизайн искат нещо и не знам, не ги разбирам. Нужно ли е за срока да те информирам? Деливари, какво е това? Почтата ли носи? Безплатна пица и още въпроси. Песни, танци и малко повишение. Искам парти и мръсно провинение. Хайде накажи ме, с пица излъжи ме. Секси изненади, брандирани награди. Гледай календара, после пак за бара. Нищо не разбрахме, пак се наиграхме. Хайде отправи ми твоята оферта. Няма да те чакам, плащам си куверта. Мога да ти кажа хубави неща. Промокод в Балчо до утре сутринта. Ево, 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 еволюшън. Поредно съобщение в Slack. Някой знае ли кой, къде и как? Ево, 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 еволюшън. Какво е това, Мендел? Хайде накажи ме, с пица излъжи ме. Секси изненади, брандирани награди. Гледай календара, после пак за бара. Нищо не разбрахме, пак се наиграхме. Дай ми таз в джира, аз на теб солюшън. Срока издървахме, ево революшън. Сладката се пръска, шефа пак ми съска. Джирата ми крашна, работата страшна. Секси художничка, рисува ми лимони. Офис координатора търси тон колони. Нови играчки, но не и за QA-те. Някой ден ще ви пръснат полилете. Айде накажи ме, с пица излъжи ме. Секси изненади, брандирани награди. Гледай календара, после пак зад бара. Нищо не разбрахме, пак се наиграхме. Гейм дизайн, искат нещо, направо става ми горещо, не знам какво. Не ги разбирам, за срока ли искаше да те информирам? Деливери, почтата ли носи? Безплатна пица с въпроси. Песни, танци, малко повишение. Искам парти, мръсно прегрешение. Хайде накажи ме, с пица излъжи ме. Секси изненади, брандирани награди. Гледай календара, после пак за бара. Нищо не разбрахме, пак се наиграхме. Хайде отправи ми твоята оферта. Няма да те чакам, плащам си куверта. Мога да ти кажа хубави неща. Джира не рабори до утре сутринта.